Ли се представили? Да, Вера Панчева Райкова. Вашия съпруг имаше мъртва кост на крака, така ли беше? Да. Кога е било това? Преди година е и половина, може би. Прегледах го. Да. Дадох ви билките. Дадох ти билки. Една билка за налагане, като една компрес. Една билка за налагане, да, на марличка, всяка вечер. Какво стана? Ми ползвахме го, може би, една или две седмици. И имаше подобрение и съответно, както всичко, спряхме го, нали? След известно време, може би така след... Може би след две седмици още, пак почна да се обажда и решихме вече да го използваме до край. Така? Използвахме го до края цялото и от тогава не се е обаждало. Сега, тук напоследък, минаха година и половина, така усеща, че нещо ще го заболи, може би. Да. И просто решихме да комбинираме сегашното идване и да се вземем пак от тази смес. Но мъртвата коса се прибра, стописа. Ами, по прибра се, просто не боли. Не боли го прави. Има я така, има я, не се е чак прибрала, но няма никакъв проблем с обувките, с това. Добре, много ви благодаря. Моля.